О, толкова е хубаво да си почивам на топлите вълни на слънцето. Още малко и ще ми изкарат на самата повърхност. Пък и времето тук е приятно. Захладня! Толкова дни се подготвях, но сега е реалност. Къде ли ще попадна? Не се притеснявай, следвай ме. Проучила съм всичко. Аз съм като тебе, малка част от нашето слънце. На повърхността сме. Уредите ми показват температура 6000 градуса. Да, започва да става студено. Аз трябва да отида на планетата Земя, а ти? О, нима! Значи имаме една и съща мисия. Казвам си Свет, приятно ми е. Ето, погледни там, она е красива планета, синята. Тя е нашата цел. Уверявам те, няма да съжаляваш. Прочетох много за нея. Уникална е. Ние трябва да я помогнем, за да опази живота. Каквото и да значи това. Аз съм фотоник. Да тръгваме! В момента се движа със скорост 300 000 км в секунда. До Земята са само 1 милион 500 000 км. И там ще стигне за 5 секунди. Хей, вече сме над планетата Земя. Пред нас има милиарди озонови войници. Те пазят Земята от лошите лъчи на Слънцето. Кои са лошите лъчи? Ултравиолетовите. Те са лоши само за тази планета. Унищожават живота. Учила съм го в Слънчевото училище. Но нали животът е енергия? И ние сме енергия. Как може да бъде унищожен? Може. И ние ще се превърнем в друг вид енергия. Не се притеснявай, сега започва истинското ни пътешествие. Наслаждавай му се. Ние няма да изчезнем. Енергията не се губи, но ще се превърнем от една форма в друга. Така ще помогнем на хората. Това е истинската мисия. Какво е това? Това е нашата цел. Това е Слънчева централа. Оле-ле! Нещо ме гаделичка! Така е, защото се трансформираш. Превръщаш се в електрическа енергия. А сега накъде? Колко ми се спи...